Колко често се къпе той и с кого? И какво му се случва, ако се къпе с разни други хора, с оглед новата хигиенно-отоплителна система? Ще ви разкажа историята на младото семейство, Евгений, нещо отоплително, в смисъл за баня, Кирчо и Керанка Киртакови от Младост 3. След сватбата... Сега се чуди какво да ми изсвири. Аз го изненадвам в такива моменти. Да, не казах Гъмза, доколкото си спомням, казах Евгений Димитров. Гъмзата как се казва? Йордан Йончев. А ти се казваш Евгений Димитров. А Емил Трайчев не може да казва, но това е друг въпрос. Евгений, слушам те. Така, семейство Кирчо и Керанка Киртакови след сватбата решили да прекарат медения си месец. Какво е това, бе? Евгений, добре ли си? Има една песен, която се казва "Ох, баня, ох, кеф", не мога да не я знаеш. Ти я свириш в някакъв класически вариант като Моцарт, бе, момче. Я засвири "Ох, баня, ох, кеф" като Моцарт. Класика. Засвири "Ох, баня, ох, кеф" като Моцарт. Ето я кметицата, ще да кажа сметицата, си се понисва. Дори цицата звучи някак си класическо в този твой музикален вариант, Евгений. А романтично можеш ли да изсвириш "Ох, баня, ох, кеф"? Като романтика, да речем Шуберт. Добре, "Ох, баня, ох, кеф", импресионизъм. Клод Дебюси, Равел, нещо такова. Това е една импровизация. Виждате колко е гениален. Окей, това не ти е много лесно. Я като джаз. "Ох, баня, ох, кеф" като джаз. Че чух тази китара, се сетих. Тая песен има ли хеви метал реализация, бе, "Ох, баня, ох, кеф"? Има ли някаква възможност? Я да видим дали ще включи нещо такова. Възможност винаги има. Я да видим дали хеви метал как се прояви. Хеви метал без това не му се разбира към средата. Да, Кирчо и Керанка Киртакови от Младост 3. Дай класическия вариант на "Има и скефи" за повод, за основа на тая мелодия, да, история, която разказвам. Кирчо и Керанка Киртакови от Младост 3, след сватбата, оженени са, решили да прекарат медения месец в Младост 2. На почивка при родителите си. И понеже били на меден месец, си позволили да се отпуснат и дори да се изкъпят, влезли в банята и се отдали на лукс. Чакали 3 часа топлата вода, защото отдавна никой в блока не бил използвал тая услуга. Това си желание младото семейство изненадало дори ТЕЦ "Младост", където специално за тях започнали да сгряват отдавна изтиналия котел. Когато топлата вода дошла, Кирчо се разчувствал и казал: "Скъпа, ще ми тръкнеш ли гърба?" Керанка с радост се взела да изпълнява молбата на любимия си съпруг и по едно време, търкайки усилено, радост извикала: "Скъпи, ми ето ти го белия потник! Ах, ти, ами обвиняваш, че съм ти го загубила!" Ти, като в ония филм, анализирай това между Робърт Де Ниро и той Били Кристал. Ти, добър си ти. И той казва: "Не съм добър." Не. Кажи сега: "Не съм добър." Ти, добър си. Не, добър си. Кажи пак: "Не съм добър." Добър си. Тук вече той се страхува Били Кристал, защото Робърт Де Ниро е мафиот. Добър си. Безстрашен съм аз. Ти си безстрашен. Уважаеми